полицай и контрольор. И двамата униформени. И двамата в изпълнение на служебния си дълг. Албена показва билета си, който бива скъсан на парченца. Перфорацията е грешна. Другите пътници вече са я зяпнали. Албена трябва да излезе на пътеката между седалките. Чакай, да викаме Мимо. Да, Мимо! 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 Какво има? Ела да ни помогнеш, бе, ела. Не мога. Не ще. Туде е, мамо. Айде, карти и билети за проверка, ако обичате. Това не важи. Главата е 7 лева. Не. Парите ми. Няма ги сега. Те бяха вътре. Наистина, сега ги няма. О, Боже. Ама вътре ги бях скрил. Наистина вътре. Айде, мамче. Не, бе, няма. Чантата. Така изтисках. Вярвайте ми, така изтисках чантата. Стига, не дей. Господа, това е моята съпруга. Аз имам инвалидна карта, имам право на придружител. Това наистина ли е вашия съпруг? Не. Всъщност да. А това вашата карта ли? Да. Тодор Живков, като бившия държавен глава. Трябва да ви кажа, че аз съм се появил на белия свят преди той е държавен глава, така че той носи моето име. Дайте да я видя. Айде, ходиме, че имаме по-важна работа. Нали ги знаеш шефовете? Негодник такъв жалък. Как не ви е срам? Да си правите шеги със старата жена. Как не ви е срам? Моля ви, се оставете на мен, намирили. Сега аз ще свирна на кучетата. Вие ще видите. Чакай, Албена, чакай. Албенче! Госпожо, не дейте! Тя сигурно имат каменна сватба. Дай им честит. Чакайте, Албена!